Здравейте, хора! Аз съм Нето БГ и отново сме в поречката в MC Fresh на Kit Battle. Нека да кажат жите хай на Хай! така, хай и нека да започнем. Чакай малко, да снимаме клип така. До сега бях тук, мъкни. До сега бях тук и наистина беше хак. То се слаб и хака къде замина. Един дагос. Да, е тос. Тос беше хак. Ево. Скиларочката. Той си знае човека, къде е скиларочка. О, факъв. Маля човек. Маля човек, знаеш как ми лаги, бе? Няма да си не представя просто. Окей. Виж ги 3 в 1 са ми, хора. Да знаете, да не си мислите, че сме 2 в 2. 3 в 1 са. Този се уби си фърето. Само се обръщам и виждате хака. Его. Няма сме се играят тук, кабелив. Нека да отидем към плота. Нека му кажем, че е снимам момчето. Може снимам... Имаш ли бате? Да, бе. Аз играя Палдинс. Действително. Играя, чакай малко. Ето. Що нямам, бе? Аз не съм тръпнал. Какво нямаш? Според те бък як ли бе? Чакай, не знам. Видя ли, че моето е нека тебе? Ти си написал грешно Ръкс. Всъщност и двамата сме го написали грешно. Не знам. Паче аз го видях така, човек, не знам. То е Р, българско С и К. Не знам. Аз съм имал на него някакъв скин като златно. Хора, знаете, че ще снимам и на Paladins. Ако се правя Да, много скоро. Тъпата към Тасия. Не знам защо, обаче като натисна импорт медиа, нещо не се получава и... Да, направо не знам. Да, не знаеш. Да. Чакай му. Тому като да не се забрави да се запишете. Момчето, ще каже почти нищо. Откъй матила панила е ято с кафе. Нови лайпове. Човек на 6-тия ден ще ни даде 15 джема и на това кабещо. На 7-тия ден ни дава 35. Чакай, снимам на Skywars, бе, я чакай. Чакай малко аз искам да кажа две думи тук. Аз се лъжам. Опа. От нас има 8 левел, Виктор. И от тях има... човек ние ще бием. От нас почти всички са златни. Голдски де. Аз са златни. Който знае, Палдинс е доста як пич, който не знае бъбъл. Ако няма никой човек. Чао. Watch out. Аз съм като Аркео, скачам с фото си. Аре, бе. В първата. Айде да почваме. То си има скин. Не, то са тъп. Аз съм по-яко брат. Не, бак. Те снимват. Това чао. Аркео. Аре бе, що не може да почнем, бе? Макова, че дърпаш ли? Аз скин това нищо не може. И другия, кой беше хака. Ти. Заповядайте на съл. Чао! Има гръм. Как ще ме станеш, бе? Не знам, човек. Добре, бе, наш отбор викам си, че са много добри, а нищо не могат. Аре, капчервайте поинта, бе. Та се сепих скин. Те няма да, човек. Салиф, аз ще ги трепя на кабуто. Watch out. Get Shrek.
Ту, Артел. Но Паладинс ли играеш ти, бе? Да, това е право. Паладинс да без. Помниш? Хора, Давай, къде ще бягаш, брат? капацитет. Вижте ми само киловици. Той ще го мина. И съм на второ място. Само още не е заради общото, сега ги направих. Ще го мина на второ Добре, място. аз как не може да оцени никой човек, не може. Так и не се наразмазва. Ако искат да ми видите Не, на място. не. А идвай тук с Драгос. Или Другос, както беше там. Маля, брат. Това спира ми лаги, аз продължавам да играя тук на Kid PvP. Спира да ме милят. Е така бяга. Маля. Бихме там един. 3, 2, 1. Аре да скачате ли? Маля. Това скача Kill me! Това скача Много да съм виждам как зле. се засилил. Фак. Абе, то смакова! Добре, брат. Ай, човек. Нашия ултна и пак не можа нищо да направи. Такъв крит от този хак. Такъв крит. Право нямам думи. Толко ти би не дих. Не знам. 4-5 сърца сигурно. Защото този нищо не би. Ще бягаш ли, брат? Е, добре, бе, човек, аз лутвам. Гледай. Пича и антикнок. Да ти кажа... Целият ме е слък. Да ти кажа... Не, брат, не може да бъда. Искрено съм живее. Не, бе. Много този каска няма. Искам, бе. Ева тука. Не, бе, не мога да цел, бе. Гледай. Ай, стига, бе. Бахме бака. Виж. Добре, човек. Бах. Аре, кирите от тук, бе. Какво? Ай, колко може съм тъп да се хвърля, бе. О, гъти, бе, как ще се хвърля сам, бе? Ай, това е F. Много мощно, бе. Аре, бутайте. А по-точно дефендвайте. Умри, бе. Хода. Аз някой ви покажа, като няма хора тук, като има само хакери, никой не идва на село, Ай, как ще се включва? на Еми. който се играе заради лава и хака. Чито. Идваш ли падаш? И чао.